King Productions. Един човек, много богат, всеки го познава. Щастлив е той, не с пари, а с жена си. Сибел се нарича. Един човек, много богат, всеки го познава. Щастлив е той, не с пари, а с жена си. Сибел се нарича и Цеци много я обича. Дейвид се нарича и Сибел го обича. Хубаво Ауди си има и 3 милиона за късмет. Дейвид се нарича, Сибел го обича. Хубаво Ауди си има и 3 милиона за късмет. Един човек, много богат, всеки го познава. Щастлив е той, но не с пари, а с жена си. Сибел се нарича, Цеци много я обича. Фирма голяма, с жена златна. Има си всичко на света в живота. Той успя. Дейвид се нарича, Сибел го обича. Хубава кола си има и 3 милиона за късмет. Дейвид се нарича, Сибел го обича. Любовта към него я привлича. King Productions.